Здравейте отново! Вече излязох върху едно трасе, което е в по-голяма близост до околовръстния път. Видяхте всъщност по-урбанизираната част как изглежда. Сега ще се включим отново. Пак предполагам, ако има асфалт, вече няма. Ето виждате хората как са успяли заедно с строителя да си изградат една по-добра среда, но въпреки че тя е изградена, за жалост, вижте как продължава самия път и ето това са вече моите стъпки. Може да се ориентирате за какво количество кал говориме. Ето. Сега искам да ви се извиня, че не ползвам професионална техника. Това не е предвидено да се ползва и за бъдеще и този YouTube канал да става нещо, което да бъде постоянно. Това е направено с цел да покажем какво имаме и какво е необходимо. Ето виждате, тук има някакви шахти вече. Идеята тук е да можем в последствие, когато организираме тази подписка, да можем да се аргументираме с нашите искания. Всичко ще си бъде изцяло законосъобразно, изцяло както си е заложено в буквата на закона, в всякакъв вид регулации. Нямаме намерение да създаваме някакви проблеми, нито на институции, нито на строители. Искаме просто съвместно да проведем един диалог и да видим кога са следващите изгледи и кога може да ни включат в бюджет 2026.